Антон, първо честито завръщане, защото пропусна заради наказание първия матч, но какво да очакваме от втория? От втория, както от първия. Много агресия, много себераздаване от двата отбора, желание за победа и надявам се много голове и да са повече, нали, в наша полза. Убедени сме, че много ти си играл в първия матч, но всъщност може ли в известна степен да ти е помогнало, гледайки отстрани, знайки качествата на съперника, естествено спрямо анализа, който сте направили? Разбира се, смисъл за всеки един футболист е кофти, когато не играе и, нали, стои отвънка и гледа своите съотборници, но беше хубаво да направиш един оглед, да може да разбереш съответно твоята позиция и дадения опонент какво прави, кои са слабите страни. Мисля, че ние сме си видяли нужните грешки и пропуски и ще направим всичко възможно да не се повтарят. Взехте нови попълнения в защита, Диниш за съжаление се контузи, но пък Русо вече влиза в състава. Как изобщо възприемаш ти попълненията, които взехте в защита, имайки предвид, че знам, че ти играеш и като централен защитник, и като бек? Ами аз съм радостен, че имаме нови попълнения, които могат да помогнат да се вдигне класата на отбора като цяло, защото на Лудогорец му приляга да има такива футболисти, които отговарят на класата на отбора. Радвам се, че бързо се адаптират и им пожелавам успех. За разлика от вас, за тях не всеки мач в първенството е на всяка цена и може би това си пролича през уикенда, когато завършиха наравно. Доколко имат преимущество в това отношение, че не всеки мач в първенството трябва да го изиграят напълно на максимум? Ами аз може би не съм съгласен. Няма значение дали играят първенство, дали играят Европа. Всеки мач за един словен съм отбор като Андерлих трябва да е от значение и да се борят, да се докажат и да показват своите качества. Мисля, че утре мача ще е много по-труден, отколкото беше в Разград. Все пак играят пред собствена публика. Те знаят, че ако не направят нужното, което са пропуснали в Разград, губят. Така че ние трябва да подходим максимално концентрирани, спокойни и съответно ситуациите, които имаме, да сме хладнокръвни. Благодаря ти, успешна тренировка, успех утре.